Световният икономически форум в Давос събира глобални икономически и политически елит. Сигурност, дезинформация, изкуствен интелект, който може да струва работни места в огромен мащаб са сред приоритетните теми. Доколко България е готова за въвеждане на изкуствения интелект, вижте какво каза за нова комисарът за иновациите, образованието и младеща Илияна Иванова. Със сигурност пространството е необятно пред това, което може да направи изкуственият интелект във всички сфери на обществения прогрес. Но от друга страна не трябва да забравяме и етичния ъгъл и стандартите, в които трябва да внимаваме да бъдат спазвани, насочеността към човешкото измерение на изкуствения интелект и това да не бъде той изпускан от контрол, така да се каже. Затова и в тази посока дискусиите също бяха много интересни и тук ролята на научните изследвания и иновации е огромна. Но много работа трябва да се свърши, не само, разбира се, от Европейската комисия и от националните правителства, от националните власти, заедно в сътрудничество с частния сектор. Подобряване на регулаторната рамка, упростяване на правилата, създаване на среда, в която малкият и среден бизнес особено да може да работи спокойно, свободно и да създава нови, иновативни, дълбоко технологични производства.